Този път влизаме в света на автомобилното спа, т.е. полирачките за автомобили. От CIS 400. От CIS 400. Добре, ще кажа по друг начин. Кой от нас не мечтае за блестяща кола като огледало? За тази цел на сцената излизат две полирачки, Профи 1400 и нейната малко по-млада 1200 ватова сестра. Нека започнем с Профи 400. Този инструмент, който сам по себе си звучи като нещо, което трябва да държим заключено в сейф. 1400 ватта прави така, че тази машина изхвърля обороти от 600 до 3200 в минута, а всички тези стойности са елегантно отпечатани на корпуса, което я различава от втория модел. Благодарение на това дори и най-големия забравяйко знае колко бързо иска да полира и му позволява прецизно да настрои скоростта на работа. Втората разлика е гумената глава, а това позволява да се минимизира рискът от случайно повреждане на полираното повърхност. Нека сега преминем към по-младата, но все още амбициозна полирачка. Цветфинсе. С мощност по-ниска с 200 вата тя може да достигне до 4800 оборота в минута с 5-степенна скала за регулиране, обаче няма отпечатани обозначения за скорост, така че е малко като в живота. Трябва да се справиш. Глава. Както виждате, липсата на гумена глава означава, че трябва да бъдем по-съсредоточени в работата, защото боята не прощава грешки. Въпреки това, благодарение на ергономичния дизайн, тази полирачка осигурява отлични резултати с минимални усилия. И двете полирачки обаче имат няколко общи характеристики, като D-образната дръжка, която може да се държи като волан на състезателна кола, което определено увеличава стабилността по време на работа, давайки ни увереност, че няма да ни излетят от ръцете при пълна скорост. И двете имат диск M14 и това магическо закрепване с велкро, благодарение на което смяната на аксесуарите е като детска игра. Всяка от тях има и бутон за заключване на включвателя за по-дълга работа. Комплектът с гъби също е на ниво. Както жълтата гъба, така и полиращата приставка от овча вълна са в основните пакети. В заключение, Профи 1400 Adopter е безспорен майстор за тези, които обичат мощността и прецизността във всеки детайл. Нейните отпечатани скорости я правят избор за тези, които взимат полиране на сериозно, а може би дори прекалено сериозно. Полирачката 1200 ват също се справя. Ако си начинаещ или просто полираш само по празниците, то по-младата сестра може да бъде страхотен избор за теб. Но ако искаш да се почувстваш като крал, восъкът и полиращата паста, Профи 1400 ще покаже кой тук управлява. Това е всичко, което имаме за вас днес. Прегледайте нашите останали материали, а ние ще се видим в следващите видеа.